И така, влизаме в студиото заедно с моите гости. Атанас Русев, директор на програма Сигурност на Центъра за изследване на демокрацията, и доцент Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добро утро. Добро утро. Какъв извод можем да направим първо по този случай за шпионаж в ГДБОП? Спецакция, задържан човек с подозрение, че е давал информация на руснаци по отношение на разследвания към руски фирми, най-общо казано, разбира се. Детайлите сякаш все още не ги знаем в такъв мащаб. Надявам се малко по-късно и през следващите дни да знаем повече. Ами, за съжаление, въпреки че имаше пресконференция и на прокуратурата, и на МВР, много нови детайли не излязоха. Това, което разбрахме, е, че въпросният служител работи в един отдел, който е международно сътрудничество, но понеже предните дни се спекулираше, че това в тази дирекция международно оперативно сътрудничество, това са различни дирекции. Съответно, този отдел, в който той работи, не е точно този отдел, през който протича така най-чувствителната операция по информация по специализирани операции и така нататък. Сега очевидно той въпреки това е имал достъп до различни документи. Каква е фактологията по отношение на това? Работил ли е с още някой? Помагал ли му е някой? Какво е изнесъл? Всичко това предстои да разберем. Добре. За да може да оценим съответно. Друго се замислям и то в контекста на предварителния ни много кратък разговор с вас. Доцент Иванов, какви са вариантите тук? Имаме фактология в достатъчен мащаб, обаче тя не е споделена публично с журналистите, за да разкажем на нашите зрители. Или има подозрения и прибързани действия за обвинения за шпионаж? По принцип, в практиката на контрашпионажа е странно да задържате лице, което е заподозряно за шпионство, без да се изясни, да е изяснена цялата фактология. По една много проста причина. Ако той наистина е шпионин, той трябва да е обучен. Шпионите се обучават и за такива ситуации. Тоест да скриват всички доказателства, които биха ги уличили в шпионска дейност. Най-вероятно, един такъв шпионин, той има и хора, които са работили с него. А ако вие не изясните фактологията предварително, тези хора просто ще изчезнат. Те ще се скрият, ще вземат мерки. Затова случаите на шпионство много трудно се доказват. Доколкото вчера казаха на пресконференцията, води се досъдебно производство по член 105 от наказателния кодекс. Член 105 звучи така: който се постави в услуга на чужда държава или организация, за да й служи като шпионин, се наказва, съответно, най-тежките наказания. Органите трябва да докажат това поставяне в услуга, което е много сложен процес. Тоест, вие трябва да имате железни доказателства за договорки, за комуникация, която е двустранна. Аз предлагам, пък ние даваме еди какво си. Тия неща са един такъв сериозен контрразнавателен процес, който и не се оповестява публично. Няма как да излезе Данс и да каже, ние направихме това, защото това си е класифицирана информация. А имате ли опасение, че може да липсва тази информация? Нямам идея. Зависи от това каква информация има събрана, какви доказателства, това обвинение може да бъде преквалифицирано. Това може да отиде на 104, ако за подозреният е предавал класифицирана информация. Тоест тогава имаме който събира с цел да издаде на чужда държава или организация информация, представляваща държавна тайна. Да. Се наказва за шпионство. Има ли у вас въпроси по отношение на това колко лесно се пробива системата ни, за да имаме шпиони в нея, и то в система като ГДБОП? Тук не говорим за нещо, за някаква друга институция от чисто административен характер. В крайна сметка, това е една от институциите от националната ни сигурност, или поне аз така си разсъждавам по въпроса. Ами, със сигурност през годините е имало редица такива разследвания на корупционни престъпления преди всичко. Някакси до сега
и ГДБОП, и митниците в този контекст като че ли не са били обект на приоритизиране от гледна точка опазване на информация, в смисъл предаване на информация на чужда държава. Но сега контекстът е коренно различен. Имаме тази война между Украина и Русия. Русия в момента е под тежки санкции. Съответно, тя опитва по всякакви възможни начини да избегне тези санкции. Съответно, това е свързано с нелегален внос, износ на различни санкционни стоки. Имаме дълъг списък от санкционирани лица, компании. И тези служби, митници, полиция, изведнъж започват да стават интерес също и на службите на Русия. И съответно, мисля, че и нашата държава трябва да приоритизира малко повече тези агенции, защото не мисля, че това ще е последния случай. Ние продължаваме да нямаме член, по който може да се съдят лица, бизнес организации, които се занимават с нарушаване на санкциите срещу Русия. Още есента новия главен прокурор постави това като проблем, а обеща, че ще внесе съответните промени. Нямаме такива промени. В Европейския парламент комисията обсъжда вече, може би, половин година необходимостта от внасяне на общо европейско законодателство за криминализиране и избягването на санкции. Виждаме, че там не могат да постигнат разбирателство. Едни държави преследват такива лица и фирми, и други не толкова активно. България в това отношение е един от, може би, най-лошите примери. Ние. И до момента нямаме нито един конфискуван руски актив или санкционирана руска фирма, или каквото и да било. Дори съседи като Румъния и така нататък вече успяха да санкционират лица и фирми. България вече втора година сме в тази ситуация. Ние нямаме. Доцент Иванов, ако има какво да добавите, добавете и от моя страна един въпрос и в продължение на думите на господин Русев за приоритизирането на службите. Този случай трябва ли да бъде една сигнална лампа за националната ни сигурност от гледна точка на действия, които трябва от тук нататък да се предприемат, за да се затяга сигурността и капсулирането на системата, за да не могат да влизат вътре в нея подобни хора с подобни намерения, на които се плаща, за да изнася информация в полза на когото и да било. Усмихвате се. Вероятно, това е нещо, което така почти винаги говорим, когато става въпрос за шпионаж. Въпросът е сега нещо навременно да се направи. Няма система, която да е непробиваема. Няма такава. Няма такава. Независимо в коя държава, независимо кога. Много лесно се изчисляват тези неща и плюс това всички специални служби са приоритетна цел на всяко противниково разузнаване, контрразузнаване. Тоест това не бива да е изненада, иначе казано, че има такъв случай в системата. Изненада ще, ако няма, което значи, че не се наблюдават събития. Да. Такива неща са нормални. Случва се на всички държави, на всички служби. Проблема е в наблюдаването на така наречената вербовъчна уязвимост на служителите. Т.е. няма човек, който да не може да бъде вербуван. Вие казвате да се плаща. И не винаги се плаща. Има общо взето... Така ли? И без заплащане. Има общо взето пет така наречени основи, на които се осъществява сътрудничество с такива... Разкажете ни, вижте, това е интересно. Аз си мислех, че се касае предимно за много пари. Системата се нарича SMICE. Това е абревиатура от английските... първите букви на английските термини. Първото е секс, т.е. сексуално привличане, пари, идеология, компрометиране и его. Почти всички големи разкрити шпиони са вербувани на базата на голямото им его. Или по някакъв начин те са неудовлетворени, но там нататък започва един процес на липса на лоялност, който хората, които се занимават с шпионаж и контрашпионаж, много, много добре го познават. Тези хора, те си личат. Така че тези неща са много по-сложни от това плащаме и получаваме. Много често не е нужно да се плаща. Особено ако вербувате един човек на идейна основа,
дълги години, може да го ръководите, да го водите като свой агент, така да кажем, без да заплащате нищо, само защото го изслушвате и му стимулирате неговите идейни нагласи. Любопитно. Има резон. Звучи ми логично на мен. В тази възможно, връзка, има в тази такива връзка хора, най-вероятно. Може да кажем, че по последните изследвания на нагласи сред населението, България, заедно с Словакия, са в така начало сред европейските държави по отношение на симпатии към Русия. Така че тези симпатии... Казвате, на чисто идеологическата основа може да се получат. Да, в смисъл, поне базата, основата има. Ако приемам, че сред служителите на повечето от тези специални служби, агенции, малко или много се представя, се репликира това представителство сред общото население на България, със сигурност имате достатъчен наброй хора, с които имат така руски сентимент, да кажем. А по отношение да поговорим малко и за отстранения шеф на вътрешна сигурност. Георги Георгиев. Отстранен от длъжност, образувано дисциплинарно производство. Всъщност, преди да бъде освободен, на практика бяха отправени критики наистина от вътрешният министър Калин Стоянов. Тук трябва ли да се търси връзка между двата сюжета или не? Вътрешна сигурност е всъщност... Информацията е твърде оскъдна, за да може оскъдна е, да... За да правим такива връзки. Да обясним вътрешна сигурност в МВР на практика какво прави? Какво прави вътрешна сигурност? Закона е много добре описано. Всъщност, тя разкрива, пресича, предотвратява престъпления, извършвани от служители на МВР. Шпионството е престъпление. Тоест, по тази линия се опитвам да разбера дали можем да търсим връзка. Попада изцяло в правомощията на дирекция вътрешна сигурност. Добре, господин Русев. Връзка намирате ли ви или не смеете да правите връзката, такава без допълнителната по-скоро бих я направил в по-широкия контекст. Предстои ротацията, която активно се дебатира вече от всички медии. Вижда се, че от така една част от коалицията продължава на промяната много силно оказват натиск да има смяна в службите. Включително има изказвания в посока смяна и на настоящия министър на МВР. Така че... Замислям се обаче поста шеф на вътрешна сигурност, шеф на такъв отдел. Отдел, правилно ли го казвам? Отдел ли е това? Дирекция вътрешна сигурност. Дирекция. Така. А тази дирекция, политизиран ли е този пост? Това е една от ключовите дирекции в МВР. Министър на вътрешните работи е ясно. Нали? Политическо ръководство, ама вътрешна сигурност, дирекция. Това е една от ключовите дирекции в МВР, заедно с инспектората. В повечето от случаите, когато имаме смяна на управленски екип в МВР, това са едни от първите постове, които биват сменени. Доцент Иванов. Директор на вътрешна сигурност е пряко подчинен на министъра на вътрешните работи. И да, много често министрите се опитват да използват тази пряка връзка за решават чрез дирекция вътрешна сигурност свои проблеми извън управленски. Някъде са го правили успешно, някъде безуспешно, но това е нормалната ситуация на всяка една иерархична система, нормалното състояние на МВР като цяло. На финала сме на нашия разговор и ми се иска по едно-две изречения все пак да кажем и по другия казус, който следим много активно. Казусът Мартин Божанов, нотариуса. Този казус с неговия показен разстрел и всички от тези връзки, за които се говореше по върховете на правосъдната система и политиците. Заговори се за политически лидери на много високо ниво и така нататък. Влиза в парламента. Депутатите ще гласуват дали да бъде създадена временна комисия, която да проучи фактите и обстоятелствата за дейността на Божанов и кръга около него. Сега винаги като се създава една временна комисия в парламента по такива казуси, които касаят в някаква степен, не в някаква, в цялостна степен правосъдната система, корупцията, се питаме дали там е място на тази временна комисия, но може би пък депутатите могат да изискат повече информация. Въпрос е, видите ли според вас ефект от тази временна комисия? Какво могат да направят депутатите по този казус, при положение, че в този казус се говори за връзки с политици, които на няколко пъти се цитираха и разни имена, които можем да видим и в 49-я парламент. Не казваме, че е истина. Твърдения.
И най-вероятно, както и предишните случаи, ще се използва за политически цели тази комисия. Аз лично нямам големи очаквания там да се разкрият някакви нови факти или да се направи нещо по същество. Вие, доцент Иванов? Много странно да откриваме и да образуваме комисии за едни процеси, които би трябвало да са пределно известни на службите. Така е, да. Частен клуб и никой не знае какво се случва там. Местното районно, криминална полиция не е наясно. Местната областна дирекция, т.е. столична дирекция на вътрешните работи, тя не е наясно. В София са концентрирани почти всички големи служби, които се занимават с защита на държавата от такива посегателства и те нищо не знаят. И сега една анкетна комисия в Народното събрание ще разкрие случая. Усмихвам се и за още нещо. Пеевски даде на Сарафов всички медийни публикации за частния клуб за магистрати на нотариуса, чета в момента заглавие на колегите от Офнюс. Защо сега се задейства всичко това? Защо след този разстрел? Преди две години на практика е, от две години е това разследване на Антикорупционния фонд, където всъщност за първи път се осветлява този образ, а преди 20 години, пък ако се върнем по-назад, в репортажите на Лора Крумова, а всъщност този човек също е бил осветен като измамник с имоти. Защо сега? Много интересно. То, ако се замислим, самото разследване започна с един друг ресторант, само че. Да. И сега завършваме с затворен клуб. Ама и за ресторанта няма някакви... За ресторанта също нямаше никакво особено Говорите за разследването 8-те джуджета. 8-те джуджета, да. Да го кажем, на Антикорупционния фонд отново. Точно така, да. Така че за мен е по-скоро иронично това, което се случва като развитие. През всичките тези години... От скандала до сега, мисля, че медиите събраха повече факти, отколкото се опитаха да направят това и полицейските служби, и прокуратурата, и следствието, и там всичките органи, които би трябвало да се така задействат по тези случаи. Част от лицата изчезнаха. Сега с Мартин Божанов виждаме тази трагична развръзка. Но така или иначе, той е бил по-скоро брокер там, очевидно. Но и покровителство, но очевидно от някъде. Очевидно, да. Всички тези лица, с които той е работил, са все още между нас и все още работят. Любопитно е дали ще станат ясни имената и на магистратите, които са били част от комуникацията с него, хората, които са посещавали този частен клуб за магистрати, отделно политическите лица. Оптимист ли сте, доцент Иванов? Изобщо имате ли някакви, кой знае какви очаквания от действията, които ще извършат народните представители с тази временна комисия и евентуално сега те първо ще видим какви са действията на временно изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов. Абсолютно да оптимист съм. Тя ситуация, абсолютно. Ситуацията е широко затворени очи. Така че нещо ще се случи и ще започнат да се отварят постепенно очите на останалите. Да видим. Да видим. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Уважаеми зрители, отиваме към една рекламна пауза. Отново да ви кажа, Росен Желязков заедно с българската делегация се намират в бомбоубежище в Киев. Преди малко ви показахме какво заяви той пред медиите, които са част също от тази делегация. Нашия специален пратеник Иван Кънчев също е там, така че малко по-късно още включвания. Това е положението към момента. Ще отразим, разбира се, и протеста на земеделците и през днешния ден. Очакват се още разговори с властта по темата, дали ще продължат да протестират зърнопроизводителите или в крайна сметка ще се намери пресечна точка между тях и властта. Тепърва предстои да проследим днес. Останете с нас.